Ако няма повече изказвания, професор Вълчев. Една реплика няма как да не направя във ваш стил, уважаеми народни представители. Ние в първата точка, доколкото разбрах и благодаря, че подкрепихте философията на внесения законопроект, а изведнъж чувам тук, че пак говорим за 51 висши училища. Нашия синдикат подкрепя 50 висши училища. Това първо да подчертая много ясно. Второ, господин председател, ако наистина това ще стане практика на комисията, ние с доцент Апостолов другия път да изпратим някой от нашите служители да прочитат и да коментират така уверено да застават срещу министър. Да коментират, да казват, аз колкото знам, ректорите имат договор с министъра, не служителите. Така че моля ви да изясните и вземете под внимание тази наша препоръка. Благодаря. Благодаря ви, професор Вълчев. Аз съм на скрит либерал в своята същност и подхождам изключително широко към свободата на гражданите за изказ, така че ще са добре дошли в комисията да изкажат своето мнение. Разбира се, с етични норми, които все пак съблюдаваме и се надявам, че няма да излезем от тях. Ако няма повече граждани